Здравейте, казвам се Николай и съм собственик на Subaru Impreza 2001 година Bugeye. Колата е модификация VRX 2000 кубика турбо. Автомобилен ентусиаст съм, така да се каже. Имах хоби към автомобилите, събирах всякакви проспекти, ходех по представителствата на различните марки в София да събирам проспекти. Общо взето, така, имах малки колички и така нататък, нали, като всяко едно дете. Първата ми кола беше една Лада 1300, която много исках да има малко по-спортен вид, или така наречената бегачка. Сложихме малко по-такива обърнати джанти, после сложихме алуминиеви джанти, махнахме задната броня, за да изглежда по-състезателна. Общо взето, нали, имаше някаква малко по-силна музика вътре и така нататък. Общо взето, да, доста емоции с тази лада сме имали, заедно с брат ми. След което следващата кола беше една Alfa Romeo 33, боксерен двигател, много вървеше. Беше 105 коня с 4 карбуратора, общо взето излизахме на бой на всяка една кола в София, без да се притесняваме. Така дълги години я карах тази Алфа. Средствата не позволяваха да правим кой знае какви доработки и промени по автомобила. Семейство, деца, нали, трябва да отгледаш, така че нещата малко се замразиха с проектите. Естествено, след това отидохме на семейни автомобили, Аудита, комбита и така нататък. Мина и тая ера на комбито. И така децата пораснаха и след това имах възможност вече да обърна повече внимание на автомобилната си страст. Нали, харесвам ралита, да гледам, ходил съм на ралита. Формула 1 гледах много ентусиазирано на преди години, когато състезаваше и Шумахер, когато беше и Мика Хакинен. Така че започнах да мисля за някакъв мой нов проект и се ориентирах към Audi S3. Много харесвах Audi S3. Виждал съм в София и виждал съм на събирания. Тук на времето събирах нагоре на Бояна. Още преди 15 години, 20, се събирахме на Бояна. И това ми беше една от мечтите, да си купя такъв автомобил. След като взех този автомобил Audi S3, култов за мене, започнахме с нормалните за един такъв автомобил процедури. Отваряне на мотор, смяна на сегменти и така нататък. Общо взето пълна ревизия на двигателя и естествено започнахме да мислим за ремап. За да повишим малко мощността и нютоните на автомобила. Общо взето достигнахме едни прилични нива, но се оказа, че самата система 4x4 и концепцията на автомобила не позволяват да се кара на дрифт или пък зимата да можеш да катериш, примерно, такива пътища с завои и да можеш да контролираш напълно автомобила. Така че S3-ката е много приятна кола, много хубава кола, пак бих си купил, но не може да ти даде тая емоция, която може да ти даде Subaru. И така доста време се чудех дали трябва да се взема Subaru. Всички казват, че са чупели, че имат проблеми с двигателите и така нататък. Общо взето, като всеки един автомобил, двигателът като се щупи, се прави, всички чупат двигатели, така че общо взето реших, че ще скачам, така да се каже, с покупката на такъв автомобил. Доста сериозен подбор направих това, което имаше в България. Ориентирах се към по-ниската модификация VRX. Знам, че исках да бъде Impreza. И по-бюджетната модификация VRX. Прегледах 4-5 автомобила, ходих до Варна, ходих до Перник, София, няколко и така нататък. Накрая си купих този автомобил пак от провинцията, нов нос. И беше абсолютно стоков. Естествено, ръждясали дискове, не работещи спирачни апарати,
имаше някакви проблеми с мотора, нали не работеше равномерно. Аз като такъв собственик на боксерен мотор имах някакви предположения защо може да не работи така равномерно мотора. Нали? Надявах се да са свещите, но се оказа, че не са свещите. И както и да имаше някакви дребни проблеми. И лека по лека колата започна да отива в стоковия си вид, нали, да работи и да върви като стоково Subaru. И оттам насетне видях, че за този автомобил в интернет, в Англия особено, има много така, възможности да се доработи и много лесно може да направиш конверсия от VRFX към STI. И затова започнах лека по лека с първо промяна и на екстериора, така и на, така и на интериора, включително и на подвигателя. Ще започна с екстериора. Кажем, значи, праговете са сменени от стандартните VRFX на STI. Предна решетка също, която е ProDrive STI. Фаровете са по същия начин ProDrive STI подменени. Отзад дифузиор на задната броня. 4 броя обрани, за да има вид на рали автомобил. Укачване, сменени пружини и стандартно на мотосори с коловари, с СФК пружини. Стабилизиращи штанги долу на автомобила. След което, така като се замисля, задното крило е естествено, култово. Няма как да имаш Subaru VRFX бегачка, нали? И да нямаш голямото крило отзад. И там направихме подмяна. Всичките неща, които съм подменил по автомобила, ми стоят налични. Опитвам се да ги продам, но за съжаление, май в България не има много такива ентусиасти като мен. Започнахме с промяната и по двигателния отсек. Значи, имаме тук сложени 565 кубикови дюзи от STI. Имаме сложена турбина VF 28, пак от STI. Имаме кулер сложен от STI с системата за охлаждане, с волна система за охлаждане на кулера. Съединител Stage 1 FCD. Кутията е стандартна. Имаме конверсия на спирачни дискове и апарати златно Brembo с предни дискове 326 и задни дискове 316 мм на Disc Brake Australia. Те са единствените, които правят такива дискове за VRFX, които достават за златно Brembo. Така че това беше една от причините да ги купим. От тук насетне колата е с ремап. Колата има в момента 265 конски сили на колелата и някъде мисля, че беше около 370 Нм на колела. Общо взето на 1.35-1.4 надува турбината. Много приятно за каране. Много добра за управление, особено на сняг. Изключително автомобил, който ти отговаря и ти позволява да го контролираш. Така че колата наистина съм впечатлен. Определено много е мислена. Определено концепцията за рали автомобил. Дори факт, че като дръпнеш ръчна, колата се завърта почти около оста си. Абсолютно прогнозируема и предвидима къде ще отиде. Това е което мога да кажа за моята кола. Вътре имаме също малко подобрения. Имам конзола на скорост на лоса STI и волана STI. Не смятам да правя някакви по-големи промени вътре в салона. Колата е много запазена, много прилична. Така че има някои малки неща, които искам да помена. Те ще са основно в по-укачването на автомобила. И това е.